Има 3 съботи в годината, които са посветени на нашите покойници, на хората, които са живяли преди нас на този свят, които са отминали от него. Тези дни са специални, наречени са задушници. Самата дума задушница означава за душата, т.е. това е ден посветен на душата. На душите на онези, които са оставили телата си в пръста, в земята, но те са живи с безсмъртните си души. В тези дни църквата приковава нашето внимание да помислим, да приведем себе си в действие, като отправим стъпките си към местата, където лежат тленните останки на нашите покойници. Към храмовете, в които се извършват тези заупокойни панихиди и служби, литургии за нашите скъпи хора. Какво е основанието за тези празници? Наричам ги празници не случайно, защото в християнската светлина да помислиш за покойника е спомен, връщане в миналото, преживяване на хубавите и добри моменти, които ние сме имали с тях тук на земята, но същевременно с това ясно да заявиш вярата си, че те са живи, че те продължават да живеят. И точно тази надежда, която е изразена в молитвата, че те се намират на място светло, на място, в което няма тъмнина, на място, в което има радост, има благодат, на място, където се чуват песнопенията на ангелите. Още в Стария Завет Бог казва: аз не съм Бог на мъртви, а Бог на живи. За мене всички са живи. Спасителят казва: аз съм възкресението и животът. Който вярва в мене, е преминал от смърт към живот. Сам Христос със своето възкресение показва, че има живот след смъртта. И колко много свидетелства ние намираме в Свещеното Писание. Затова тези дни в чисто човешки план ни носят скръп и мъка. От чисто човешката раздяла, от липсата на скъпите за нас хора. Но в тази скръп и мъка преобладава надеждата. Надеждата, в която ние виждаме техния живот отвъд. Апостол Павел казва, когато е бил сподобен да види онова място още приживе, око не е виждало, ухо не е чувало и на човек на ум не е идвало онова, което Бог е приготвил за онези, които го обичат. Затова нека в тези дни, които са посветени на нашите покойници, ние да запалим свещ. Ние да се съберем в Божия храм, да отидем на техните гробове, да ги почетем, но най-вече да се помолим. Защото молитвата, църковната молитва има голяма сила. И освен молитвата, към това да прибавим и милосърдието. Да нахраним, да облечем или парично да помогнем на някой беден, скромен човек или такъв, който се намира в затруднение. Такива около нас има винаги. Няма по-голям израз на нашата любов, на това, че нашите покойници не са забравени, освен молитвата и милосърдието.
нека прибягваме към тях. И така, не само да спазим традицията, но да се погрижим и за душите на скъпите за нас хора, отминали от този свят. Амин. Поклонимся